Диригента на здраве. Едно, две, три. И Софийско равно поле едно звънче звони. Свети Георги се задава соли сопедо, соли сопедо, едо, едо. Кара, Кара, Свети Георги не забележава. Прах се вдига из полето, о, велисопедо, едо, едо. И си скаро из песоко еди змей скочи. Напред срещна Свети Георги, со велисопедо, едо. Ядоса се Свети Георги помпата извади. По главата 2-3 пъти с нея го поглади, ади. На мушка го, на ръчка го, ете го отепа. И накрая го прегрази